Здравейте! Днес ще си позволя да прочета един текст, който написах, защото мой много близък човек се бори с паническо разстройство. Не от месец, не от каприз, а от онези невидими страхове, които те удрят като вълна в спокойно море. И искам да кажа нещо важно. Когато някой около нас боледува, ние също сме част от тази болест. Когато тялото му и душата му се тресат, ние също се тресем. Паникатаката се настанява в душите ни на всички нас. В цялата общност, в цялото семейство, в приятелския кръг. Ние сме заедно в това. И затова по този повод написах марионетка на паникатаките за всички, които са в плен на тревожността, за да кажа: не сте сами, не сте странни и не сте прекалено чувствителни. Вие сте хора, които се опитват да оцелеят в този свят, който често ни оставя без въздух. Аз подавам тези думи като спасителен пояс. Марионетка на паникатаките за всички, които са в плен на тревожността. Тя не ходи, вятърът я носи. Не диша. Въздухът трепти в нея като птица, заключена зад решетки. Тялото й е без гравитация. Умът покрит с мъгла. Погледът се лута като компас без север. Конците й са от страх, крещящ, стар и сприхав, който се вселява в ребрата и дълбае със сянка. Тя е човек на течението, огледало на парализата, без посока, без искра, без глас. Залиняла душа, сърце свито в самотно его. Тя е кукла в полумрак. Стои върху невидим олтар, изработена от страх, оставена в дъжд от мисли. Изплакана, без шанс да се разтвори, без право да си припомни. И разумът, който вече не вярва на сърцето, чака. Не спасение, а прекъсване на конците. Има само един начин да призовеш страха по име. Да го поканиш на валс, да го погледнеш в очите и да кажеш: знам кой си. Вече не си мой Бог. Ти си сянка и вятър. Аз съм съдбовният танц. Аз водя, няма конци и няма клетка. Само музика, движение и свобода.